Следва изпълнение на женска певческа група Рилска китка при Народно читалище Яне Сандански 1946, село Рилци, с ръководител Вася Борисова. Така, да се готви след това групата от Таладичево. Нещо че те питам, право да ми каже. Нещо че те питам, право да ми кажеш. Защо ти е вело, лице поцърнело, защо ти е вело, лице погрознело. Защо ти е вело, лице поцърнело, защо ти е вело, лице погрознело. Байнале Иване, ти като ме питаш, право че ти каже. Байнале Иване, ти като ме питаш, право че ти каже. Сбрали са се дружки и три дяволици, да право правило, пусто бавило. Сбрали са се дружки и три дяволици, да право правило, пусто бавило. Натурали билки, млечки, разни клечки, бръчки да преману, бави да стану. Натурали билки, млечки, разни клечки, бръчки да преману, бави да стану. Правила правили, па го погрешили, мене излагаше, та ме намазаше. Правило правили, па го погрешили, мене излагаше, та ме намазаше. Правило правили, па го погрешили, мене излагаше, та ме намазаше. Правило правили, па го погрешили, мене излагаше, та ме намазаше. Затова ми байно лице поцърнело, затова ми байно лице погрознело. Затова ми байно лице поцърнело, затова ми байно лице погрознело. Нарочува бело менде порочува, нарочува бело менде порочува, како знае аджи Павле да си дое, како знае аджи Павле да си дое, да си дое, аджи Павле пред Петров ден, да
Павле две недели пред Петров ден, Аджи Павле две недели. Дорде не сме, Аджи Павле жетва знали. Дорде не сме, Аджи Павле жетва знали. Жетва знали, Аджи Павле и прибрали. Жетва знали, Аджи Павле и прибрали. Ако не дое, Аджи Павле пред Петров ден. Ако не дое, Аджи Павле пред Петров ден. Кја го нае беломенте омажено. Кја го нае беломенте омажено. Омажено беломенте во комши. Омажено беломенте во комши. Во комши беломенте за Илија. Во комши беломенте за Илија. Добре. Грамота за женска певческа група Рилска китка при Народно читалище Јане Сандански, 1946, село Рилци, община Благоевград, с ръководител Васја Борисова. Благодаря ви за участието. На кой трябва да дам?